скараме тук на камера. Тук сме с Юлян. Юлиан. Добре, такова име не съм срещала тук по Витушка определено. Кажи ми, кой е любимият ти спорт? Футбол. Тренира ли си футбол? Да, 7. 7 години. Да. Ти знаеш, си много добър. Добре, я ми кажи, ЦСКА или Левски? По принцип нито един от тях. Аз не съм бил тук. Знаеш ли кой от двата отбора има най-много титли в България? Не, най-много титли има ЦСКА. Казвам ти, не ми вярваш ли? Виж, иска да се скараме тук на камера. Сме дошли тук да правим скандали. Добре, Меси или Роналдо? Роналдо. Добре, как го наричат, знаеш ли? Кристиано Роналдо. Да, гол. Добре. А Меси, според теб, колко гола има вкарани? О, не знам. Горе-долу, сега не искам точно число. 700 горе-долу. Да, кажи речи, толкова каза и предишният човек преди теб, иначе аз няма представа. Коя държава се играе първенството Премиер Лигуи нещо си? What? Премиер Лиг. Англия. Браво! Ти нямаш един грешен отговор. За 7 години сега имах сега си тия въпрос да ги сбъркаш. Ето, заповядай един изоспорт от нас. Имаме невероятни награди вече в профила на TikTok, ако решиш да ни последваш, да ни следиш, нали? За какво става въпрос?